Святого Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, в онова време Исус се спря на равно място, там бяха мнозина негови ученици и голямо множество народ от цяла Юдея и Иерусалим, и от приморските места Сирска и Сидонска, които бяха дошли да го чуят и да се излекуват от болестите си. Бяха дошли тъй също и страдащи от нечестиви духове и се изцеряваха. И целият народ гледаше като пред него, защото от него излизаше сила и изцеряваше всички. И той, като подигна очи към учениците си, казваше: блажени вие бедни духом, защото е ваше царството Божие. Блажени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се разсвете. Блажени ще бъдете, кога ви намразят човеците, кога ви отлъчат и поколят и изхвърлят името ви като лошо заради Сина човечески. Възрадвайте се в оня ден и се